С многобройните си функции, професионалната лебедка за дърводобив VIP Pro 90 на Тайфун е пионер на ново поколение лебедки за работа в най-суровите условия на труд и на най-предизвикателните терени. Качественият дизайн и иновативното развитие гарантират дълъг експлоатационен живот и надеждна работа на лебедката. VIP Pro 90 има здрава рамка с нисък център на тежестта. Изработена е от висококачествена стомана Strengths и Hardox. Стоманата е лазерно изрязана, огъната на най-сложните машини и роботизирано заварена. След това рамката се песъкострои и се нанася прахово покритие за максимална защита. Всички части, които управляват лебедката, са интегрирани в рамата и по този начин са защитени от външни влияния. Формата на защитния щит, заедно с страничните ограничители, предотвратява подхлъзването на трупите по време на транспортиране. Защитната мрежа осигурява максимална защита на трактора, но все пак позволява добра видимост и прозрачност при работа с трактора. Лебедката има хидравлично подвижно острие за дърводобив, което позволява по-добро и по-ефективно тегляне и подреждане на трупи. Управлението е лесно, с помощта на контролни лостове от трактора. Тествано редукторно задвижване осигурява предаването на мощност за VIP Pro 90. Здравото редукторно задвижване, което е в маслена среда, има 98% ефективност, изисква минимална поддръжка и издържа на по-големи натоварвания. Поради високата си ефективност, разходът на гориво също е нисък. Тествано редукторно задвижване осигурява предаването на мощност за VIP Pro 90. Здравото редукторно задвижване, което е в маслена среда, има 98% ефективност, изисква минимална поддръжка и издържа на по-големи натоварвания. Поради високата си ефективност, разходът на гориво също е нисък. Крайният изключвател, вграден в горната ролка, може автоматично да спре функцията за издърпване. В случай, че операторът не успее да деактивира дърпането на време, то спира автоматично, когато препятствието на теленото въже достигне крайния изключвател. По този начин се предотвратява повреда на горната ролка и теленото въже. Двойно защитена горна ролка е предназначена да предотврати повреда на въжето и образуването на бринки. В допълнение към крайния изключвател, горната ролка има интегриран механизъм за активиране на подаването на телено въже. Механизмът е защитен срещу механични повреди от корпуса на ролката. Подаването започва, когато се активира функцията и притегляне на телено въже. В случай, че дърпането на въжето спре, подаването също спира. По този начин се предотвратява неконтролираното развиване на теленото въже и се развива само необходимото количество от теленото въже. Активиране силата на подаване е регулируемо в зависимост от това, дали теленото въже трябва да бъде изтеглено нагоре или надолу. Скоростта на подаване на теленото въже може да се регулира непрекъснато. Вграденият редач осигурява отлично и стабилно навиване на теленото въже по цялата ширина на барабана. Това позволява правилно навиване, дори когато въжето не е опънато, тъй като се дроселира от захранващото устройство, интегрирано в навиващото устройство. Това също удължава експлоатационния живот на въжето. Долната ролка може да се използва за понижаване на центъра на тежестта при издърпване. Това намалява вероятността тракторът да се преобърне. Лебедките на Тайфун имат патентована система за бързо вмъкване наклонена черта сваляне на теленото въже. По време на транспортиране се държи в положение от магнит върху рамката. VIP Pro има много интегрирани места за съхранение, помощ по време на работа. Скачалки за вериги. Кутии за вериги. Кутия за инструменти. Държач за верижен трион. И държач за цепина. VIP Pro 90 достига теглителната сила от 90 кН при първото обвиване на телено въже около барабана. Спадът в силата на тегляне от обвивки е малък поради ширината на барабана, докато капацитетът на теленото въже е висок.
VIP Pro 90 може да се управлява и с помощта на радиодистанционно управление. Този тип управление също така позволява, в допълнение към функциите на лебедката, регулиране на скоростта на вала на кардана и включване или изключване на самия трактор. Първата лебедка, задвижвана от редукторна предавка, успешно преминава 10-часовия тест във Визелбург.